молиме да ни простиш, каквото сме съгрешили. И около тия избори много коментирахме всички. И ние вярваме, че ще бъде това, което е Твоята воля. Амин. И за това се молиме сега, бъди между нас, в това наше събрание. Да, Господи. Насърчи ни, утеши ни. Да, и цели ни, спаси ни, помилвай ни, Господи. Амин. И сега издигаме тази дръжка, която символизира тялото на страката, която е болна от глупост. Това е сериозно заболяване и там трябва пълно покаяние, наследствено обременено. Дай дух на покаяние на нея, на нейните близки, родини, целия дом, Господи, за да има прослава на Твоето име в нейното и царени. Освети тази дреха. Освети тази дреха с Твоето невидимо присъствие. Освети и Катя, освети я да приеме тази дреха. И когато бъде облечена тази осветена дреха в тялото й, в името на Отца и Сина и Светия Дух, дух на лупост, напусти тялото й, напусти душата й, напусти духа й, напусти дома й. Амин. И отивай там, където Бог е определил място за теб. Не се връщай, не увреждай друга душа. В раните на Исус, сестра Катя да бъде изцерена за Божия слава и за наша радост и за радост на нейните близки и приятели. Освети тази дреха. Изцери Катя, Господи. Намри този демон на лупост. В името на Исус да изчезне от тялото и да се нормализира обмяната на веществата и всички органи системи да заработят нормално. Слава да бъде името ти, в Твоите ръце я оставяме. Амин. Статуя на египетско божество ми се казва. Какво подобно? Статуя на египетско божество, нали? Брат, разни моми. Да, някакви статуи. Някакви идоли, някакви такива, ако е ходила по кинетата си, донесла някакви. Съвсем сериозно, пълно покаяние по мирния договор. И там накрая завършва. Всяка болест и всяка немощ ще бъде изцерена и рака, и лупоса, и рака, ако човека от сърце изповяда грехове. И го приеме от сърце, това мирен договор. И виждаме една жена от Видин, Парижка се казва, по мирния договор, болна от рак, ни е ходила да я помазват и да се молят по мирния договор си изцерява Бог и изцерява отрък. Се изповядва, нали? Да. 179 стани от душа моя. Значи трябва правилно. И викни към Господа. Тебе сам Исус зове, той не ще ти отрече. Приближаваш при царя, искай най-добри неща, той готов е да даде дар и Божи дарове. Знам я те. Знаеш ли? Не, аз знаеш. Знам я, знам я. Да, знаеш. Стратечка ли ще даде? Стани го душа моя, не викни към Господа, Amen.
Христос. Казвайте, но там. 166. Oh,
914. Живе, живе, мъртва той победи, живе. Около престола пак имаше 24
престола, а на престолите видях седнали 24 старци, облечени в бели дрехи, и на главите си имаха златни венци. И от престола излизаха светкавици, гърмотевици и гласове, а пред престола горяха 7 огнени светила, които са 7-те Божии духове. А пред престола имаше стъклено море, подобно на кристал, а сред престола и около престола 4 животни отпред и отзад, пълни с очи. Първото животно прилича на лъв, второто прилича на теле, третото животно имаше лице като на човека, четвъртото животно прилича на хвърчащ орел. И четирите животни имаха всяко по 6 крила наоколо си, а извътре бяха пълни с очи и без почивка денем и нощем възклицаваха: свет, свет, свет е Господ, Бог Вседържител, който е бил, който е и който иде. А когато животните въздаваха слава, чест и благодарност на седещия на престола, на живеещия во веки веков, 24-те старци падаха пред седналия на престола, покланаха се на живеещият по веки веков и полагаха венците си пред престола, казвайки: достоен си, Господи, да приемеш славата, честа и силата, защото Ти си сътворил всичко и по Твоя воля всичко съществува и е сътворено. Амин. Има в превода на не животни, а същества. Същества, по-правилно. Не животни. Не са животни. Не са животни, които да едат. В превода на същества. По-правилно същества. Да. Така, може да се не. Подобни видения имаха пророк Исаия, пророк Езехиил, пророк Даниил, пророк Захария и така нататък. Това са видения, които имаше и апостол Йоан. Нали, от тук идва и това мнение, че ако някой, нали, в изтъпление, като апостол Павел казва: не знам в тяло ли, извън тяло ли, без тяло ли, но знам един такъв човек, който беше занесен до къде? До третото небе. И чу думи, които не му е разрешено да ги разказва. Тоест, достигна до престола на Бога. Според мен е извън тялото, защото в тялото, това тяло трябва да бъде променено, защото там ще изгори. Ако застане пред престола на Бога, това, което виждаме, от това, което чуваме, нали, от Библията и четеме за тия неща, виждаме какво се случва. И така, първи и втори стих казват, или втори и трети: и веднага бях обзет от дух, и ето на небето стоеше престол, и на престола седеше някой с главна буква, който седеше на глед прилича на камък яспис сардис, а около престола имаше дъга, която на глед прилича на смарак. Сега аз не ги трябваше да ги извада тия от интернет, не ги, нито ги знам как приличат. Нито едното, нито другото, нито аспис, нито сърдис, нито смарак. Ако нека има информация по тия скъпоценни камъни, може да ни даде информация на какво приличат. Но явно е това са на скъпоценните камъни, които блестят в небето. Исаия казва: в годината, когато умря цар Осия, аз видях Господа седнал на престол, висок и издигнат,
в полите на одеждите му, а полите на одеждите му пълнеха целия храм. Около него стояха серафими. Всякой от тях имаше по 6 крила, с 2 всеки закриваше лицето си, а с 2 закриваше нозете си, а с 2 летеше. И викаха един към други с думите: «Свет, свет, свет е Господ Савот! Цяла земя е пълна с Неговата слава!» Добре е тези думи да ги научим на Исус и ние, заедно с серафимите, като се събудиме да славиме Бога. Събуждаме се, Господи, благодаря Ти, че ми подаряваш днесия ден и да викаме заедно с серафимите: «Свят, свят, свят е Господ Бог Савот, цялата земя е пълна с Неговата слава». И разклати се горнището на вратите от гласа на викащите и домът се изпълни с дим. Това е Божия дом, нали? Там се е разклатил Божия дом. И каза: «Горко ми, загинах, защото съм човек с нечисти уста и живея сред народ също с нечисти уста, и очите ми видяха Царя, Господа на слава». А от друга страна ние четем, апостол Йоан казва: «Никой никога не е видял Бога». Никога, никога. Но той го е видял в видение. Не е отишъл на небето, не е, но е видял това видение. Езекиил. В 30-та година, 4-тия месец, 5-тия ден на месеца, когато бях между прицелниците при река Ховар, отвориха се небесата и аз видях Божии видения. Тук също той вижда някакви същества, но в Библията са писано животни, а не е редно да бъдат животни. И над главите на тия същества, над свода им имаше подобие на престол, на гледката от камък сапир, а над подобието на престола имаше нещо като подобие на човек отгоре му. И видях, че като светнал метал, като че огнен изглед вътре в него наоколо, от бедрата му и нагоре, от бедрата му и надолу видях нещо като огън, сияеше, сияние имаше около него. Както изглежда така в облаци във време на дъжд, така изглеждаше това сияние около него. Аз сънувах сън, когато бехме в Голина Ливада, че съм там вътре в църквата и на престола на Амона. Също такова подобно видение и подобно на човешки образ, но като че ли в огън гори, като слънце, и над главата му съвсем малко се виждаше една златна корона. Даниил. Видях най-сетне, че бидоха поставени престоли и седна старият подни. Облеклото му беше като сняг и космите на главата му като чиста вълна, престолът му като огнен пламък, колената му като пламтящ огън. Огнена река излизаше и минаваше пред него. Хиляди, хиляди му служеха и десетки хиляди. По 10 хиляди престояха пред него, съди седнаха и книги се разтвориха. Видях тогава, че за изречените горделиви думи, каквито рогът говори, звярат биде убит пред очите ми и тялото му смазано и предадено на огън, за да изгори. Тук става въпрос за духа на звяра, за Антихриста. Че Антихристът ще бъде смазан, убит от дъха на устата на Господа и тялото му ще бъде предадено на изгаряне.
И от престола излизаха светкавици, гърмотевици и гласове, а пред престола горяха седем огнени светила, които са седемте Божи духове. Захария, защото кой може да смята тоя ден за маловажен, когато радостно гледат на строителния свет в ръцете на Зоробовела, ония седем? Това са очите на Господа, които обхващат за поглед цялата земя. И всичките тия откровения на пророците и това, което вижда свети Йоан, ни говори за нещо, което за нас ни се струва далечно и тайно, но то е така. Господ вижда всичко, Господ знае всичко. Той вижда и от време на време дава на някои свои служители да видят нещо за духовните неща, защото ние сме много земни. Бъхтаме се, чудиме се, притесняваме се какво ли ще стане, как ли ще стане, кой ли ще дойде на власт, кой ли ще си отиде, а Господ всичко знае. Той знае какво ще стане, кой ще дойде, кой ще си отиде, какво ще бъде утре. Слънчево ли ще бъде, студено ли ще бъде, от този ден говориха, че днеска трябваше да вали сняг, може и некъде да има, по планите да вали. И аз затова избързах да отида вчера на село, да си спра чешмите, да ги уреда да не замръзнат. Обаче снега не дойде, защото Господ знае, може да духне топъл ветър и вместо сняг да дойде топлина. Но това, което ни говори апостол Яне, за да се събудим и да видим и да знаем и да мислим за духовните неща, за небесните неща, за небесните неща. Това, което той говори за това стъклено море, той не казва какво, какъв е вида му, но аз бях на стъкленото море. Аз бях, когато ме простреляха и умрях. Умирачката не е много страшна. Като че ли ти се повръща нещо, като че ли се повърнеш и ти става лошо. И изведнъж се прозяваш, казваш едно А и се намираш в въздух. И се гледаш собственото тело. И полетам, полетах във въздуха, гледах Ботевградското шосе там, нали, този квартал и лета нагоре. И това, което съм изживял, ви казвам. И си мисля, леле, ако тая сила, дето ме носи нагоре във въздуха, престане да действа, какво ще стане с мен? Забравяш, че си душа. Ако падна долу на Ботевградското шосе, ще стана на кюфте, така си помислям. И в следващия ми казвам, Господи, прости ми, че се усъмних. И се намерих през на някаква планета ли е, луна ли е, не знам кое едно е планета. Където от земята от всякъде идваха хора. Някой каза, че за една минута на земята минута между 300-400 души. За една минута 400 заминава. И тая планета беше изправена пред една стена. Тая стена не се виждаше ни нагоре, ни на дясно, ни наляво, некъде края. Такава стена. А до стената имаше петна надолу, от стената надолу. И тая планета бавно се въртеше и хората, които беха на планетата, падаха долу в бездна. Падаха в бездната. Но на стената, когато аз отивах да падна в бездната, имаше една дълга такава една площадка, ама е нещо такова на стената, както е това тук на... Нали? От един край до другия. И който се сетеше,
който отиваше надолу, стъпваше на тая поставка. И така един-двама, няколко души стъпихме там. И оттам силата започва пак да ни изнася нагоре и като излезнахме горе, се озовахме над тая стена, която беше вертикална така отгоре, се оказа, че има едно стъклено море. Той като море, но е стъкло. Цветът му беше синьо-зелен. Синьо-зелено се преди. Тука не казваха бе цвета. Тази стена е пред престола на Бога. Отдолу пред престола на Бога. И на престола, пред престола на Бога има дъга. Ето той казва, има една дъга, която е така, убива престола. И това, което аз видях е, че стои някой на престола, който е както Даниил го вижда. Бели коси, като сняг, бели дрехи, като сняг, всичко е като сняг. До него, от дясната му страна, има друг престол. Но там иде Господ Исус Христос да стои прав. А ние четеме, че възнесе и седна отдясно на Бога. Но когато дякон Стефан вижда видението, вижда Исус, го вижда, че стои прав. Прав до Бог Отец. И тогава, Исус беше облечен в свещеннически одежди, като свещениците, когато служат в храма. Така че не дайте да ги подадат. Те свещеници, то е било за едно време. Така в тия златни одежди. Той е като свещеник, ходатайствува за нас. И когато аз застанах пред престола, пред дъгата, той каза, посочи ми и каза, той има много хубави картини. И аз казах, Господи, какви картини имам? Аз нямам картини. И тогава отдолу, под стъкленото море, се чуха гласове, крясъци, викове, смехове. И тогава третия, който беше в тронната зала, каза, когато се усъмните в нещо, което е казал Исус, връзката между вас и нас се прекъсва по този начин. Когато се усъмните, че Исус казва нещо, аз казвам, нямам картини. Аз имам картини. Аз имам картината Исус Христос Гециманската градина. Нали? С ръцете така наседнали до един камък, луната грее, тая картина имам дома от много давно. Освен това, аз имам един албум с икони и картини, където съм ходил по света, съм си едно време, по време на комунизма, не може да се намери едно честито рождество, една, нали, тук нямаше. Сега, понеже ги чувам, нищо не се е променило, нищо не се е променило, как си беше при комунизма, така е. Не е така. При комунизма едва не щехме да се събираме тук. Всеки да ни изметат за мало време. Не е така. Нямаше една честитка, с която да честито Рождество Христово и да честито Възкресение Христово. И аз като съм ходил в Германия, в ГДР тогава, нали? Обаче в ГДР си беше пълно с такива честитки, празнуваха се и аз. Нашия директор беше от Пирдоп. И аз го питам, абе, какво правят тия фашисти тук? Той вика, те най-добре си знаят какво правят. Ние унищожихме, вика, вярата на хората, той е комунист, полковник беше. А това е голема грешка. Това е голяма грешка. Полковник Филипов беше директора на нашата тая, това, нашата изложба. И оттам съм си купувал картини, нали, честитки, честито Рождество Христово, нали, най-различни съм си направил един албум. И Исус знае, че аз имам, имам този албум. Но някои хора, които от протестантите, като дойдат дома у нас и погледнат това, и казват, о, брат Петър, това са идоли, бе. А какви идоли, бе?
идват двама, едно семейство, мъж и жена от Плевен, и двамата са художници. Влизат в хола, сядат и гледат там картината Исус в Гециманската градина и казват: брат Петър, това какво е, бе? Това какво е? А викам: вие християнец, вие не знаете ли какво е това? Вие не знаете ли какво е? И като започнахме тук да се събираме и на тук снимаха, нали, снимаха тогава и се виждаше тая икона и сестра Ваня казва, тя не е идвала, ама не е гледала, ама брат Петре, някои братя казаха, че вие събирате, ама там има, вика, икона, е какво като има икона? Смущава ли ви тая икона? Не, да. Нещо притеснява ли? Кога, бе? А кво се плашите, бе? Не се плашите. Това искаше Господ да каже. Той има хубави картини. И знаете ли какво стана? От това негово, от тая негова защита. Този, който е бял като сняг, лицето му свети като слънце, стана от престола и мина назад зад дъгата. И аз му виждам само ръката да пише пред мен на дъгата. Понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюбен син, който е твоя Господ и Спасител, Исус Христос, обикнах те и ще ти помагам. Обикнах те и ще ти помагам. И вие, които мислите, че ако имате една икона на Исус, Господ ще ви намрази и жестоко се мамите. Напротив, ще ви обикне, защото вие го носите със себе си. Вие го носите със себе си, почитате го, както имате снимката на баща си, на майка си и така нататък. И аз обаче поисках да се върна обратно, защото баща ми не е спасен, сестра ми не е повярвала, баща ми не е, върни ме Господи обратно. И се връщам обратно по обратния път. Легам си на леглото и от тук, от лявата страна, в лявото ухо чувам: дишай! И аз поех дълбоко въздух, беше през лятото на 76-та година, може би е било юли месец, най-големата горещина, но аз бех изтинал целият бег. Бех изтинал, бех умрял, бех изтинал. И станах и започнах да се разтривам, защото бех замръзнал. Така че имам и аз основание, като големите пророци, като пророк Йоан, да ви кажа: видях стъкленото море. Но след това баща ми повярва, нали, съпротивява се, имахме проблеми с него, но той си повярва, започна да се моли, Бог започна да му дава видения. Беше болен от рак на панкреаса, стана от леглото, той не можеше да стане от леглото, беше кожа и кости. И аз влизам отвънка, влизам вътре, той е станал. Викам: кой те дигна, бе? Кой ти помогна да станеш? Вика: дойдоха двама много красиви мъже, като германци. Не знам, защо той мисли, че германци са много хубави. И казаха: ставай, ти си царен. И аз вика: станах. И започна да се храни. И когато го казах това тук на лекара в 18-та поликлиника, той казва: баща ти бил ли царен? Не може с рак на панкреаса той да се храни. И му казах, той обичаше попара така с сиренце, хляб, масло, за така малко червен пипер и изяде, викам, цяла попара и започва да се храни. Не може с рак на панкреаса да се храни. И така, но историята, знаете там, нали, в Изцеление чрез вяра съм го описал. Така че вярвайте за тия неща, които са в небесните места, защото там ще прекарваме вечността. Там ще прекарваме вечността. За съжаление, някои хора, които са си отишли, вчера срещнах бившата лисарка там в Долно Камарци и вика: тук има мор,
миналата седмица три погребения, поминалата три погребения народа Мревика, и то млади хора, мъже обикновено. Но аз вика не се плаша ни от коронавирус, не се плаша от нищо. Мен си ме вика пази Господ, аз и се мола. И на три пъти Господ ми даде, като се молех, вика блесна една светлина пред мен, три пъти и разбрах, че Господ ми казва, не се бой, не бой се от коронавируса, ще те опазя. Но ние да гледаме на духовните неща, да не се вързваме тук за тая земя, много да не се грижиме за тая земя. Сега не знам какво означава тая роса, но ще изпусна влака. Да, не знам, може би имало някаква опасност за мене, но влака ми отнесе и носех един кувърт багаж. И влака ми отнесе багажа и си мисля, нали, че тия грижи и тия проблеми, които имах около мене, Господ ги отнесе с влака, да не се грижиме толкова за земните неща, защото небесните са по-важни. Амин. Да се грижиме и да мислиме за това, което става в небето и това, което има да стане. И трябва да четем Откровението, за да видим какво има да стане. Да не се заблуждаваме и да не се лъжеме, че това ще бъде така, нали, че да стане рай тук на земята, ще направим България рай. Виждате, че не става. Нещата се променят, небесните сили се разплащат. Пазете се само от греха, това е страшното. Защото виждаме, че там, където има грях, идват и шамарите, идват и наказаните. Около нас това се случва. Сега отговарям, защото Марето си отиде, дойде тук, като се молихме за една жена болна от лупус. И пак ме питат, кога ще има такива дни на въпроси и отговори. Вие ми дахте миналата събота, какво стана там, които бехте. Стана на пазар. Брат Димитър го нема, нали, да му направим забрежка, да не го критикуваме, но трябва да бъдем по-търпеливи. По-търпеливи, брата и си. Не всеки може да се изказва. Знаете, не може един е много такъв красноречив, другия трудно се изказва. А ние трябва да се радваме на тия свидетелства, които чуваме. Нали? Сега ми обади днеска една сестра Радостинка, тук идва една Навили Стоянова приятелка, нали, знаете, нейна дъщеря е Родостинка, вика, мъжа ми е болен от COVID, сина ми е болен от COVID, обаче мен не ме лови. Аз ги обслужвам, но постоянно ви слушам вас. Щом нещо се оплаша или се притеса за COVID, пускам компютъра, фащам и вас, почвам да ви слушам, вика, и чувствам, че Господ ми изпълва със сила и благословение. Така че, вярвайте, че не са на празни нашите събирания. Абсолютно. Не са на празни, според там информацията, която брат Иво ми дава, са около 10 000 души, 10 000 абонати ни слушат. 10 000 души. И тия хора са доволни от това, което чуват тук между нас. А ние си мислим, че ние сме много, не сме духовни, другите читат, че сме такива остарели, каква песен слушах днеска. Имаше една стара песен, но тая стара песен и днеска я пеме. Тия стари песни не са никак. Те са дадени от Святия Дух, те са с помазания. Тия стари песни, забравили сме ги, вика, тия стари песни. И така, нека да гледаме на духовните неща, да четеме Откровението, да се молиме, да имаме Откровение, да имаме и ние
ясно видение за това, което става, като тази жена в Долно Камарци, бившата, нали, настоятелка, три пъти, когато се молих, стаята ми се освети в светлина. Господ ме пази, няма да ме унищожи коронавирус. Но има нещо, което трябва да помним. Да се пазим от грях. Да се пазим от грях, защото това, което аз съм чул преди да напиша мирния договор, продължавам да го повтарям. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Особено от тия, които вършат извратени неща. И извратено и нечестиво поколение. Пазете се от греха. Пазете се. И имайте доверие, че пазиме ли се от греха, той пък е задължен. От собствените си думи се е задължил да ни пази. Да ни пази и да ни помага. Да ни пази и да ни помага. По въпроса за... Пак се връщам. Една събота или вторник да имаме такъв ден, когато да има въпроси и отговор. Нали? Няколко сестри поставят този въпрос. Обикновено сестрите го поставят. Но ние сме правили такива дни на въпроси и отговори на Булина Ливада, а и на други места. И се получава едно увличане на сестрите, започнат с свидетелства и от свидетелствата преминават към получения. И тия получения вече дразнат някои хора, те почнат да ги засичат и става апартотия. Затова, ако правиме такива дни на въпроси и отговори, много ви моля, тия, които задавате въпроса, не давайте отговора. Задавате въпроса и чакате други да отговорят. И тогава може да си кажете мнението, защото задачата на някои желаящи да зададат въпрос е да се изказват и да и почват други учения. И започват да учат нещо, което е извън Евангелието и попадат под проклятие. Ние ще повтаряме, повтаряме галатяните, какво е записано там. Какво пише там? Ако дори ангел от небето слезне и ви проповядва нещо по-друго от това, което ние ви проповядвахме, анатема да бъде. Анатема. Анатема да бъде. И затова ви прекъсваме, когато почвате да учите някакво друго учение. Да проповядвате друго учение. Какъвто е, ако пееме, нали, при някой болен, пееме и той ще оздравее. Няма такова нещо в Библията. Библията има нещо друго. Болния да се моли, да призове църковните презвитери, да го помагат на Словото Господно име, църквата да се моли, той да изповяда греховете си, ако е сторил, нали, смъртни грехове, църквата ще се моли, ще му се простат греховете и Господ ще го изцери. Това е пътя на изцерение. Ели някакви други учения за просперитета. Християнинът трябва да бъде милиардер, той трябва да бъде милионер. Няма такова нещо в Библията. Никой от апостолите не е бил милионер. Нито един. Може да е имало милионери, които са си раздали богатствата на сиромасите и така станали свети. Такива има, нали? Сега, днеска какъв празник? Свети евангелист и апостол Матей. Те са цяла поредица. Поредица сега, тоя месец. Ами, да знаеме кой е тоя Матей. Нали, нека да чуеме. Кой е апостол Матей, какъв е той? Сега ли? Да. В Светото Евангелие става дума за основно за Исус Христос, но тук се споменава за в Матей 9 глава, 9 стих и в Марк 2 глава, 14 стих става дума за това, че се изцарява един парализиран
който бил недалеч от Капернаум. Така, Исус Христос се спира на това място, където са се събирали данъци, вие всички си спомняте, и там той намира, мисля, че в едното Евангелие го наричат Леви, намира митъра Матей и му казва: върви след мене. И в някои от филмите доста образно е дадено как той е удивен и същевременно много радостен, но оставя всичко, въобще не се грижи нещо да прибере, и така просто оставя и тръгва. Това е Матей, събирача на данъци. Бил е в голямо презрение пред юдеите, защото всъщност той събира от Божия народ, обаче за римското правителство, защото основната част от данъците отива там. Митарите, освен това, са били твърде користолюбиви хора в повечето случаи, тъй като са се изкушавали, като минават през тях големи количества средства, са се изкушавали да искат от хората повече, отколкото се полага, за да може да заделят за себе си. Когато Йоан Кръстител проповядва на човеците покаяние и много митари са идвали при него да питат какво трябва да направят, за да получат Царството Небесно. Претечата им казал: не, взимайте повече от определеното. И така Господ е знаел душата на този митър, Матей, че е била по-различна. Той е също бил презиран от юдеите, намира го обаче достоен, Исус Христос го намира достоен да приеме истинското учение и да стане ученик негов. И действително Матей с голяма радост чул думите на Спасителя и го поканил от дома си, като поканил и някои други свои познати приятели. Господ милостиво беседвал с тях. Гордите фарисеи започнали да осъждат Спасителя и да казват на учениците му: защо вашия учител яде и пие с грешници? На това Спасителя им казва: здравите нямат нужда от лекар, а болните. Дойдох да повикам към покаяние не праведни, а грешници. И от тук нататък вече Матей винаги е с Христос в числото на тези 12 негови ученици. И тук вече се говори за това, че го наричат Леви, но той сам от смирение нарича себе си Матей, което е митър. И за да напомня за своето грешно минало, главно заради себе си. Да си напомня той на себе си за това какъв е бил и че е бил така сред грешниците. Матей написва своето Евангелие по молбата на апостолите 8 години след възкресението на Спасителя. Той пръв, тук малко е дадено като 8, ама всъщност може би съм малко повече. Той пръв описал събитията от земния живот на Господа. Неговото повествование се отличава с необикновена простота и е разбираемо за всички. То предава подробно възвишеното Божие учение, Христово учение за блаженствата и за молитвата. Обикновено иконите, които изобразяват светия апостол Матей, изобразяват до него като тайнствен символ на евангелиста, ангелоподобен човек, изразявайки с това крутостта на неговия дух и чистотата на учението, което той е възприел и преподавал. За живота на светия евангелист Матей са запазени малко сведения. Той е брат на Яков Алфеев. Ето ви ги
роднините на, от Мария Алфеева. И както други апостоли проповядвал Христовото учение и е ходил в много далечни страни, Мидия, Персия, Партия, Индия, включително и Индия. Преданието разказва, че той е отишъл при един див народ с лоши нрави и обичаи. Там му се явил Господ и му дал жезъл и му заповядал да го забие в земята, като обещал, че той жезъл ще принесе плодове, а от корена му ще потече чуден извор. Явно жезълът е бил дървен. И действително Матей, като събрал всички жители, забил този жезъл, който цъфнал пред очите на изумения народ и се покрил с чудни плодове. От корените му бликнал бистър извор. Всички се затичали към това дърво, пили вода от чудесно появилия се извор и по внушение на апостола приемали тук свето кръщение, след като излизали от водата духовно обновени. След което светия евангелист Матей завършил живота си мъченически. Неговите страдания и смърт били ознаменувани с много чудеса. Когато искали да го вземат, за да го подложат на мъчение, лицето му поразило гонителите, тъй като сияело с чудна светлина. Те дори ослепели, но той с молитва им възвърнал зрението. Пламъка от него не се е докоснал, по някакъв начин не го е повредил при мъченическия му подвиг. Пламъка, с който явно са се опитвали да го горят. И когато накрай той е предал духа си на Господа, мъчителите са с ужас и изумление изповядали Божията сила, изказали почет към светите му останки и всички станали християни. Всички мъчители станали вярващи хора. Това е за днес, 16 ноември, утре, 17-ти е свети Григорий, епископ Неокисарийски. Той е наречен чудотворец също. После беше света Августина. Живял малко по-късно, в 3 век е живял той. И на 18-ти е Платон, свети мъченик Платон, който е от сегашна Анкара, там е роден. По това време. След това е Варлаам на 19-ти и на 25-ти е свети Климент Охридски. А на 24-ти е света Екатерина. Сряда. Да. Михаил Български е на 22-ти. На 24-ти е Екатерина света. А предлагам, ако сте съгласни... роднина на... Следващия вторник да прочетеме на света Екатерина житието. Той е към 20 минути. Той е дългичко. Ще го съкратим. Много е... Да. Ако сме живи и здрави, другия вторник. Съкратим. И за свети Климента. И може ли всеки път да... Преди около 60 години аз сънувах сън, че изкачвам една планина и един приятел там отдолу към Арци вика: върни се, Петър, върни се, бе, ела тук, помагай ни, викам не, аз съм тръгнал нагоре. И горе на планината стоеше един самолет, нали? И във въздуха виждах една пчела, ма голяма пчела, бръмчеше, така, и казва: бъди като пчелата, събирай нектар. Нали, знаете тази приказка, че ако тръгнеш след пчелата, ще те заведе.
даде на някой цвет, ако тръгне да взе смогата, отиваш на Бокулка. И така в небето се чу глас. Иди при баба ти и кажи да ти даде двете свещени книги, защото кълци ще ги открадат. И аз отивам при баба ми в съня и тя ми дава Библията. И аз разтварям така Библията и отварям на един... Не, първо виждам, че Библията свети и топли. И съм запомнил, както когато в зимно време една печка отвориш малко топло в тъмно, тя свети, това свети печката, но и топли. Така и Библията и свети и топли. И като преди обаче да я отворя, чувам глас. Тази нощ Давидове в град Витлеем се роди едно дете. Това дете е спасителят на човеците. И отварям Библията и виждам виждам една картина. Тая картина има в Третьяковската галерия в Москва. Исус Христос в пустиня. В пустиня камъни, но не пустиня такава с дюни, както ние си представяме, а пустиня от камъни. И той е седнал там на един камък. Исус изкушава в пустиня. И какво е било невежеството ми? Сутринта се събуждам, се оказа, че това е Рождество Христово на този ден. Отивам при баба ми и казвам, баба, имаш две свещени книги, Бог каза да ми ги дадеш на мен. И тя казва, мамичката, няма да пропадне словото му, защото нейният син, Войчо ми, беше комунист по това време, нали, не вярваше, рекламираше, нали, партията, Съветския съюз, така, тук ще дойде, ще стане рай България. И кои са тия свещени книги? И тя казва, тия свещени книги са Библията и житията на светиите. Вземи тия свещени книги. Евангелистът не признава житията на светиите. Кой знае кой ги е писал, кой знае колко са свети, ами знае се. Знае се за светиите, че те или са живота си са прославили Бога, или са смъртта си са прославили Бога. Нали се опитахте, другари атисти, да канонизирате Ванга? Не става. Нема да стане. Нема да стане една гадателка или един екстрасенс да го... Аз съм чувал, нали, че някога, след 200-300 години, нали, членовете на КПСС и на БКП ще бъдат канонизирани за свети. Вярвате ли го това? Никога не ме застава. Ще бъдат канонизирани ония, които са свети. Нали, те ще бъдат канонизирани, които са били убити, които са с живота си и с смъртта си са прославили Бога. И така, Бойчо ми не ми даде. Библията каза, това е семейна ценност, семейна реликва, тя трябва да си изпека тази Библия. И след време отидах при него, след години, нали? Той изгониха го от партията, защото като съдели Райчо Костов, той си изказал и казал, бе, дайте да го осъдим на доживотен затвор, моля па да не е толкова виновен човека и за тая работа, айде, бе, изгониха го. И след това отново го каниха, като реабилитираха Райчо Костов, вика, до тук съм изход, разбрах какво представлявате. И като стигна на моите години, вика, аз съм на края на живота си, какво ще ми кажеш? Нещо да ми кажеш за края на живота. Викам, ще ти кажа нещо, ето ти едно евангелие, викам, тук да го четеш.
И аз ще дойда да говорим пак за по този въпрос в Евангелието. Да четеш, а къде, къде е, викам на баба ми Библията и на Життя на Свети? Ами не, нема ги, някой ги е откраднал. Еми това, което Господ го каза, то се изпълни. Каква реликва, що не опази реликва? Нали, Бог да го прости, той си премина, но той видя нещо. Неговия зет на дъщеря му, моя първа пътъчета, мъжа й, получи инфаркт, много голем пробив от към гърба на сърцето и лекарите казаха, че не могат да го оперират и няма да има. Едва ли до сутринта ще оцелее. Тогава ние с война ми вземахме една дрешка и отидахме в църквата на Бачо Киро, пастир беше Иван Зарев и сега срещу него се пълват огън и жупел, че е предател, че е злостник, че е не знам какъв, но аз това свидетел. Иван Зарев се моли на тая дрешка, помаза тая дрешка, война ми е взема, даде я на дъщеря си, тя занесе дрешката в Пирогов. И когато отишла в Пирогов, там в коридора двамата дежурните лекари са си предавали дежурствата. Един е казал, няма нищо особено, но един има, който едва ли ще оцелее до сутринта с инфаркт, много голямо поражение на сърцето. И тя казала, аз съм съпругата на този, на Иван Добрев. И те малко се притесниха, викахто разбраха, че ги чух. И този, който застъпваше, казва, ще го настани, вика, в дежурната стая, да се отделно от другите, не бой се, но само го пази да не мърда. Да не мърда, защото ако мърне, ако се завърти наляво и надесно, може да се забива. И тя отива, казва му на Иван, голем батко, така ми казва към братовчетите, голем батко ми заведе на църква, молихме се върху тая дреха, пастир Зарев помаза дрехата и той казал, сложи я отдолу от гърба ми. Лекара беше казал, да не мърда. И слага дрехата под гърба сутринта и тя е при него. Слага, Иван заспива. Тя е страх да не умре. Сутринта се събужда и почва да се родотел, не мърдай! Абе, защо да не мърдам, бе? Защото му се добре, бе. Надига се, става, правят му там снимки, гледат го на рентген, сърцето му е здраво. Това нещо стана с... Нали? Иван Добрев и Вуйчо ми го видя, нали, видя това нещо. И тогава той реши да потърси какво да прави към покаяние. Покаяние отказва се от комунизма, до тук си ли отстег, до тук до там. И ми вика, викам, как и повярваме, как повярваме, как можа да и повярваш, че се правя тази България. Викам, много лъжиха, викай, много успяха да ме излъгат, да ме излъгат. И така, житята на светиите са много необходими. Купете си тая книги, четете. Ще се насърчавате от тия хора. Много брати и сестри казват, обезверявам се, не знам какво да правя, пея песни, не знам. Обаче, а като четем и тия чудеса, които Бог е вършил. И сега някои, като ги четат, тук се изпитва и вярата. И той, който е сътворил Вселената, колко е за него един жезлата, един дърво да го насади в земята и то да
цъпне. Ми ще цъпне, той е направил и ябълката, и крушата, и всичко той ги е сътворил. Какво има да се чуди? Какво има да се чуди, както това, което ви казах миналия път за рибите, за рибата, ме пита нали, Божидар, каква беше? Клен. Рибата беше клен. Нали, жива риба. Аз се моля, Господи, ето говоря ми в храма тук. Не мога да хода, краката ми бяха ме отровили, простреляха ми, аз не можех да хода. А тия ме лъжаха там по болниците. Ти си дюста балия, затова краката ти се отекли, затова и Панталея свидетел заведе ме, аз не можех да дишам на бутонет, се задушавах и Панчо ми каза, а то е било, защото после лекаря ми каза, че от отровата се парализира дихателния нерв и умираш от задушаване. Не мога да дишаш. И аз трябва да мисля да дишам. А Панчо ми каза, не мисли за вдишването, а за издишване. Само издишвай, вика, те са напълно с гърдите. Помниш ли? Да. На бутонете. Едва се завлекли додолу към арки. И там съм сам. И казвам, Господи, яде ми се риба. Не мога да отида, като дете бе голем рибар. Ходе, като тръгна по реката и до обед една торба с риби носа от реката. Ама тогава имаш, тя ги изтрои. Не мога да нямам пари, не мога ни да си купа, не мога да си лова, но прати някой да ми донесе риба. И аз излизам по стълбите, тръгвам в градината из тървата и тървата мърда. И когато погледнах в тървата една риба, е толкова голема клен. Мърда там в тървата, жива. И за вас това, ако се запише тук, че жива риба, па там, па еди, какво си не е верно, ама аз ви казвам тук в храма говоря. Това съм го видели очите ми. Риба в тревата скача там на село моята градина. А реката е на един километър от там. И сега, като им казах там на село, че съм намерил тая риба в тревата, някой щъркал, вика, но село там веднага намериха обяснение. И щъркала, като минавал, кихнала, вика, изпуснала рибата долу. Ема как пак точно пак моята градина ще падне пак точно до пътеката там? Как точно там ще го прати, ще отиде щъркала там? Значи и така да е, пак Господ го е пратил щъркала там да отиде и там да кихне и да пусне рибата в тревата. Така че чудеса стават и сега стават чудеса. Най-различни чудеса стават. И Господ иска да ги вярваме тия чудеса. Да вярваме в тия чудеса. И знаете ли какво стана с този Иван Добрев? Аз съм го описал в Пътя към Исус. Отиваме ние в Израел и търсиме един адрес. В Яфо или Яфа, на български Яфа, ама на еврейски Яфо, Яфо казва, адрес еди кой си, като ходите в Яфо по улиците, чувате само българска и руска реч. Пълно е с български евреи и руски евреи. И направо ги питаме, доста време търсихме тая улица, Фикус, и накрая, викам, дай ми писното на мене, отивам две жени там в градината си, говорят едно кученце до тек, викам, извинявайте, случайно да говорите български. Да, говорим. Какво търсите? Ами търсиме, викам, улица Фикус, не мога, тук два часа се въртиме из града, не мога да я намериме. Кой номер търсите? 19 номер. Ако кой човек търсите? Ами, аз сега да забравих името. Но фамилията беше Михелин. Антония Михелин. И тя вика, аз съм Антония Михелин.
Да? Това не е ли чудо, да ме заведе точно при мен? Аз съм Антоний. Заповядайте. Заседахме ние в нейния дом, тя отиде нещо да пържи, да говори. И аз им разказвам историята с Иван. И мъжа и Мони казва. Може ли да те попитам нещо? Ама не им казвам име. Този човек не се ли казва Иван Добрев? Викам Иван Добрев сега. Ами той получи инфаркта в ръцете ми. Той получи, припадна в ръцете ми, вика, получи инфаркта. Аз знам тази история. И той е Мони, те са евреи, нали, им казвам, искате ли сега да се помолим за вас? А докато, нали, ние говорихме и какъв ти е, вика Иван, на тебе, викам на моя първа братовчетка имаш. И той извика там от хола. Антония, какво бе? Абе, той човек, вика, е братовчет на Лида. Така ли е, ми ние с Лида, вика, сме работили на една маса, една срещу друга, двете сме работили. Те работиха в конструктивно бюро, някакви конструкции. И така, братовчени на братовчените, и той ме пита, а ти познаваш ли някой еврей в България? Познавам, викам, един Сами Леви си казва си, той Сами Леви беше началник на механичния цех в завод Христо Смирниц. И той почна да се смее. Викам, какво се смееш? Викам, говоря ти истина. Ами защото Сами Леви ми е първи братовчет за това. И той Мони, викам, искате ли да се помолиме за вас? Не може, вика. Ние сме, вика, евреи и вярваме в един Бог. Не, вика, ми ние вярваме в един, не вярваме в 10 богове. Не, не. Вие вярвате, вика, в трима богове. Отец, Син и Светия Дух. Не може. Абе, викам, вярваме, ти си Витал Иван, Господ го и цари. Там разказвам историята. Добре, айде, боли ме, вика, гърба, сърцето ме боли, ама няма да коленича, защото да не коленича пред Бог, да, Отец, Син и Светия Дух, а аз, че си, ако коленича, коленича само пред Ехова. Добре, викам. Почнахме да се молиме и да ви кажа, много ги обича Господ, това е истината. Като започнах да се моля, такова помазание, такова посещение, ама такава сила за този Мони. И той стои и му каза, Мони, когато никой не те вижда, когато никой не те вижда, за да не те обявят, че си еретик, опитай бе, помоли се, Яхова, Елохим, Той е Иса, Исус Христос, пророк ли е, какъв е, Божи син ли е, опитай бе. И той вика, еми аз веднъж опитах. И се подсмива, и как опита? А вика, бех в пустината и ми си развали колата. И на никъде, на никъде. И жега умирачка. И реших тогава вече в пустината да се помоля и да извикам. Елохим, ако Исус е Син Божий, врати ми човек да ми помогне. И още не съм изговорил думите, вика и некои ме тук по работа и аз се обръщам и се стреснах. Един палестинец. Нали, те не се обичат. Палестинците даже ни предупреди там ескозоводката. Ако има еврей, вика в автобуса, да знае, че влизаме в територия на палестинците и не може да отговаряме за живота им. Ако ги разберат с евреи, може да ги убият. И аз вика се стреснах и се такова и той вика, не бой се, аз съм християнин. Видяхте, че ще умреш от жажда тук в пустината и ти донесах малко вода и дай да ти помогна нещо да запалиш колата и да можеш да тръгнеш. И вика така, разбрах, че Господ ми отговори.
И като мина известно време, няколко години, имаше един Йосиф, Бачо Киро, един възрастен брат Йосиф, до прозорецът беше там. Той ходи там в Израел и казва: много здраве има специално брат Петре от Мони, от Антония. Те, двамата, двете им дъщери и двамата им зетове са приели Господ Исус Христос и ходят на църква. Господ върши и днес, и вчера е вършил, и ще върши чудеса. И както беше и царен Иван Добрев, вярваме, че така ще бъде и царен всеки един от вас, ако вярва от сърце. Амин. Ако от сърце вярва и се довери на Господ, не на човеците, а на Господ Исус Христос. Вярвайте и Господ ще извърши това чудо на живота ви. Това, което ви говоря, на някои им се струва, нали, нереално, невъзможно, но за мене е възможно, защото за Бога, пише така Библията, защото за Бога всичко е възможно. Но иска от нас вяра, разберете го това. Много хора се заблуждават, че Бог иска знания, че Бог иска, нали, това, че Бог иска да направим онова, че Бог иска да направим някакво велико дело. Великите дела Той ги е направил. Великите дела са направени, а от нас иска малките неща да правим. Но иска вяра. Без вяра не се получава. Той, който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог. Нали, казах ви за случая там, за събота. Генерал Шипков и жена му, доктор Шипкова. Доктор Шипкова, болна от рак на белия дроб, Бог е изцери. Мъжа и генерал Шипков се разболя от рак на белия дроб и умря. И майор Николов ми вика в държавна сигурност, и как един не оздравя, по-не умря. Еми, тя повярва, а той не повярва. Ама и той се помолил и казал на жена си: абе, аз се помолих, ама не вярвам да има Бог. И на кого се помолил, като не вярва да има Бог? Жалко е, сега онзи ден е починал директора там на училището Долно Камарци с Димчо. Жена му 24 години е била на легло. Всичко под нея. И ние му казваме, Алипия се казваше, Бог да го прости, вчера онзи ден е починал. Алипия, да отидем с Димчо да се помолиме на Бога за твоята съпруга. Да се помолиме, толкова години е лъжала там. Не. Моя Бог се казва Дарвин. И сега, вчера, и онзи ден е починал, и сега е видял дали Дарвин е Бог. Сега е видял. И аз сънувах някакъв сън, мисля, че за него се отнася, че говоря с него и той казва: аз отивам. И се отвори някаква врата, нещо, отвори се някаква врата и той потъна в някакъв мрак, някаква тъмнина. Дарвин няма да ми помогне. Нямам нищо против Дарвин, Бог да го прости и Дарвин, нали? И той е бил човек, открил е много неща. Крие се това, че преди да си отива от този свят, се е покаял, изповядал се греховете, покаял се. Ние не знаем, но за много неща хората, които са били вярващи, за да се покаят, за да се изповядат греховете преди да си отиде, той е бил вярващ. Както патриарх Максим, преди да се покая, отиде и ти изповяда греховете, в кои беше, преди да се замине в Троянския манастир. Изповядал се и греховете и си отива. Така и Дарвин е човек. Но неверието и изповедта, че, нали, не вярвам в Бога, е страшно. Защото Бог не се е натрапва на човек. Сега ще се молиме, ако имате нужди, там сестра Весела, нали Весела се казва жената, ще се молиме за нея, по-усърдно.
ще се молиме за Катя. Ще се молиме за тия. Не можеш ли да стоиш? Какво? Съсед един Христо имам, дето има един земно белия дом. Моля те за здраве, защита от всяко зло и спасение на Анастасия, Дантина, Галина, Никола, Полти в ръката, Маргарита и Георги, Радосвет за Сисоко Кръвно, Нарантуя, Нарантуя има лево Демия, постоянно Полти и Зара, Зара в болница. Благодаря на Бога и на вас за всичко. Господи, моля те, излекувай Васил, Стоянка, Верка, Стойка, Илияна от COVID. Освободи дъщеря ми от духовно робство, опази внучките ми от COVID. Те са в контакт с майка им и цели зъбите ми. Моля те, Господи, за около един месец се чупиха 3 зъба. Благодаря ти за милостта към мен и моя дом. Благослови ни да е благословено да е името ти във веки амин, сестра Петка. За всичките тия душички Господ да ги благослови, да ги цели и да опази сестра Радостинка, нейния мъж, нейния син за от COVID, живеят в един дом и Господ я пази нея. Добре? И за брат Мирослав. И за брат Мирослав ще се помоли за брат Васил. За Нада да се помолиме, Нада. Нада от Рак. Кой? Е в болница. Нада. Под моя блок. Нада от Бог. Надето. Нада се казва Нада, от Рак. Нада, да, да, да. Където и Бог. Господи, идваме при Тебе с Твоята равиня весела. Ти знаеш ставането и лягането и Ти знаеш целия живот. Ние Те молиме, Господи, каквото весела е съгрешила от малко момиченце до тоя миг. Ороси я с Твоята кръв и прости всички грехове, неправди и беззакония. Ако върху весела има наследствена обремененост от родители и прародители до трета и четвърта рода и до десета рода, ние Те молиме всичко да покрие с Твоята кръв и да я освободиш от всякаква наследствена обремененост. Амин. Ако срещу нея са изговорени клетви, заклинания, прокови и други сатанински дела и магиоснически клетви, разруши ги, унищожи ги, Господи, защото е писано за Теб, че Син Божий ще разруши делата на дявола. Амин. Слава да бъде на името Ти. Господи, Ти си казал,
А повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Амин. Аз съм от повярвалите и по Твоя заповед полагам ръце за изцеление на болни. И сега полагам моите грешни ръце върху Весела, за да бъде изцерена. Амин. Да, Господи. Нека това Слово Божие да дойде върху Весела и да извърши това, за което то е предназначено. Весела да бъде изцерена за Твоя слава и за наша радост. Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Господи, помилвай я! Сине Давидов, смили се за нея! Алилуя! Помилвай я, Господи! Също е писано, ако некой е болен да се моли, и ние вярваме, че Весела се моли, да призове църковните пресвитери да я помажат с масло, Господно име и молитвата, която е с вяра, ще предвигне страдалеца. И ако грехове е сторил, ще му се простят. Алилуя. И затова ние те молиме, каквите грехове е сторила, да и се простят. Амин. Алилуя. Прости и греховете. Изцели я, Господи, и помилвай я. Сине Давидов, смили се над нея. Весела, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Да. Вярваш ли, че е роден от Дева Мария и Святия Дух? Да. Вярваш ли, че е възкръснал? Да. Вярваш ли, че втори път ще дойде да съди живи и мъртви? Да. И аз те помазвам в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. За съвършено изцеление. Амин. На духа, душата и тялото ти. Амин. В името на Отца и Сина и Святия Дух, болестни духове, заповядвам ви в името на Отца и Сина и Святия Дух, напуснете тялото на Весела, амин, напуснете амин. Духа на Весела, амин, напуснете амин. Душата на Весела, амин. Напуснете дома на Весела, амин. Отивайте там, където Бог е провел място за вас. Амин. Не се връщайте и не увреждайте други души. Господи, предаваме я на Твоята благодат. По благодат сме спасени, по благодат сме изцелени. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, лекарю, на всички лекари, главен лекарю и цари Весела. Амин. Значи виждам един пиедестал. Върху пиедестала кръв. А тя е коленичева в основата на пиедестала и се моли. Продължавай да се моли. И ние се молим и продължаваме да се молим. Благодаря много. Ние продължаваме да се молим. Не ще отидем. Господи, благодарим и Ти, че имаме тая възможност. Ние те молим, Господи, за тези хора, които са болни. Молим те за сестра Петка. Молим те за всички тия хора, които тя предлага. Васил, Стоянка, Верка, Стойка, Илияна, които са болни от COVID. Молим те, дай им пълно и съвършено изцеление. Подари им спасително покаяние, да изповядаш пред Теб, пред Твоя кръст и пред Твоя небесен Отец греховете си и Ти си готов и силен да ги цариш и да ги освободиш. Амин. Молим Те също да помилваш бети и внучки, да ги пазиш, дъщеря и да ги освободиш от неверието, да я спасиш и да я водиш в пътя на вечния живот. Ти си ни обещал, повярвай, ще спасиш ти и дома ти. И ние вярваме, че след като сестра Петка е повярвала, ти ще спасиш и дъщеря и ще спасиш и внучетата й, ще спасиш и целия дом. Да, Господи. Молим те да ги пазиш и всичките тия хора, които са болни от COVID, да не получат осложнения, но да бъдат изцелени до един. Амин. Амин. И смаври този демон на COVID, да напусне телата, душите и духовете.
И домовете на Васил, на Стоянка, на Верка, на Стойка, на Илияна, да напуснат домовете им и да отидат там, където ти си освободил и да си определил място за тях, а те да бъдат освободени без никакви осложнения. Молиме те също така, Господи, за Анастасия, това момиченце, за Галина, майка му, за Микола, баща му, за Маргарита, за Георги, за Радосвет, който е с високо кръвно, нормализира кръвното му. За Нарантоя или има клеродермия, постоянни болки и за Зара, която е в болница. Господи, благослови ни, помилвай ни, мини сега от глава на глава, мини от сърце на сърце, Душе Святи, в името на Исус, и изцерявай и премахвай всяка болка и всяко страдание в душите ни, в телата ни и в домовете ни. Молим се за съвършено изцерение на сестрата Минушка, пълна победа и пълно изцерение на духа, душата и тялото й. Благослови брат Панталей и цели краката му и цели кръста му. Молим се, Господи, за брат Васил, за Антуанет, за Иво, за сестра Катя, за сестра Цецка, за сестра Цецка предложи някаква сестра. Нада. Сестра Надка, за Нада, за малката бойка и цели белите и другове. Господи, молиме се за Емилия и Лора. И цели Лора, възстанови съвършено здравето ви. Смими се, Господи, за всеки един от нас и те молиме сега, Душе Святи, изцерявай и премахвай главоболия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай трахеи, изцерявай бели дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай черни дробове, изцерявай стомаси, изцерявай черва, изцерявай панкреаси, изцерявай генетали, изцерявай простати, изцерявай кости, стави, изцерявай, Господи, сухожилия, изцерявай мускули, изцерявай кожни заболявания, изцерявай психични отклонения и заболявания, изцерявай, Господи, душите ни и телата ни, според Твоята върховна воля. Господи, опази всеки един от нас и домовете ни от Твоя бяс, от Твоя демон на коронавирус. Молим те, Господи, благослови страната ни и народа ни, опази България от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения, от вътрешни междуособици. Господи, помилвай ни, спаси страната ни, спаси народа ни. Молим те за мир в София, мир в България, мир в Йерусалим, мир в Израел, мир в Европа и мир по целия свят. Слава да бъде името ти, алилуя! Слава, слава, чест и поклон на името ти, Свята Тройце. Молим те, Господи, за брат Димчо, премахни това главоболие, тая атака върху него. Благослови него и семейството му, благослови Гергана и цария и промисли за двамата за подходяща работа, в която да не се преуморават и пресилват. Господи, благослови майка му, сестра Ваня, разкъсай пердето на очите и цария, Господи. Молиме ти за сестра Петка и цари зъбите и Господи. Слава да бъде името ти. Пази ни и помагай ни. Молиме те за брат Мирослав. Благослови го, помилвай го. Господи, слава да бъде името ти. Благодаря.
римите за радостинката, я пазиш за напред, я пази Амин. От коронавирус, нейния мъж и нейния син са болни и Господи, молиме те, да ги цереш от това коронавирус и там да настане мир и спокойствие. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти, славиме те, величаваме ти, свята Тройца, един Бог в три лица, кланяме ти се. И сега желаеме Отче Святи и праведни да се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници и не ни въвеждай в изкушение, но и избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Създател, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен за Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечите и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Ева Мария и стана човек и бе раздан за нас при Понтия Пилата и страда и бе погреба и възкръсна третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духа Светаго Господа живот Божащия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвал едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За тази сестра Катя, която е болна от лупус, значи видях статуя на египетско божество. Може да няма някакъв идол, на който да се кланя и разбира се, да се изповяда по мирния договор, защото за да е болна от такава болест, явно има нещо. Или има наследствена обремененост. Така, за Весела казах, но ще го повторя, един пиедестал, върху който, от камък, върху който има голям кръст и тя е клекнала в коленичела по-скоро, в основата на пиедестала и се моли. Ти двете се казва Весели. Да. Двете, знаете, нали да не взема, да мислите, че и двете се казват едната Весела Михайлова. И жената е болна от рак. И това е. Молихме се Господа и чери да изповяда греховете си и така, когато човек е в това състояние, е готов на всичко.
Петка и дома и там да представят пред Бога. Значи виждам един, знаете, войниците от английската армия или поне, като бяха в Лондон, охраната на Бъкингамския дворец, войници с черни климове, с червени сака и с огромни черни шапки. Е такъв войник виждам, който кодирува. Стои така мирно и кодирува. За група са от коронавирус. За Мирослав. Виждам го коленичил. Дигнал е глава към небето и е дигнал ръце, явно се моли. Еми, това е спасението. Молитва. За Димчо, за премахване на главоболието, виждам, че е сложил върху главата си и знаете, пожарникарите имат едни лъскави шлемове. Е, той носи такъв шлем, лъскав шлем. Шлема на спасение. Спасение. Да вземеш шлема на спасението, а той от време на време ми се обажда. Брат Петре, да не би Господа ме отвърне, да не би. Абе, не го допускай, това дяло как ще не умре за тебе, ще те мъчи Господа да те отвърни. Това не го допускайте, дявола внушава на някой християн и Господ ме отвърне. Защото има проблеми. Проблемите ще идват. Отвърнял те, ако вършиш грах и не те наказва. Тогава те отвърнал. А не когато те наказва. Тогава не те отвърнал. Това е общува както бащата, сина и дъщеря. Така е и... Както се молиме за вероучение, искам да включим и тази молитва да назначат капелани във всички болници. Защото ако има, може би, част от починалите в болниците от коронавирус, ако имаше капелани, може би щяха да бъдат спасени. Така че да се молиме горещо във всяка една болница, в нито една болница имаше един капелан, който го уволниха, мисля, че беше в Александровска болница. В Александровска болница беше човека по собствено желание, никой не го е назначал. Значи ясно. И на много места може да отидат и християни, и свещеници, и други духовници, както брата, който ходи в затвора и има свещеници. То капелани трябва да има и в армията. Това е в затвора. Ама кой той? Вълковачия, който е пастор. Аз съм виждал в майчин дом има параклис долу на първи етаж. Параклис има и пирогове. Да, и освен това има параклис в Александровска болница и оня ден. Миналата седмица обслужваха литургия и 60 човека, доброволци, хранят 100 души бедни и гладни. Това го свидетелства епископ Тихон, който излезе по телевизията и говори, даже той е бил там водител на литургията в този Параклисов Александровска болница и те там имат традиции да правят такива литургии и да подпомагат бедни и болни. Така че да се молим за такова нещо. И в армията трябва да има капелани също. Да се молим и за богословски науки на висшите учебни заведения. Да си припомням както при комунизма студентите учиха геомат, политическа икономия и се товариха с такива предмети, които бяха трудни и неразбираеми, а на висшите училища няма сега знание. От друга форма. От друга форма. Ами учат комунизъм по друга форма. Брат Петър това казва сега. Сега. Ами учат богословски науки и висшите и голямите. Сега една студентка ми казва, че са имали не знам по каква форма, но преподавателката е ми говорила там, нали, за различни религии, за исляма, за християнството,
питала, имат такъв учебник, сигурно такъв предмет. И един от студентите нали, го изпитва там и той ви казва, това вярва, исляма вярва в това, християнство в това, юдеизма в това, това материализма в това, нали? Материализма и религия. Да, да, точно така. А и материализъм. И там го пита, а ти в какво вярваш? Ами аз вярвам в Исус Христос. О, ти още не си се осъзнал. Как ще вярваш в Исус Христос? Това било отдавна, това почва да говори. Не може и ще ти пишат бойки. Той се качил на прозореца. А, защото вярва? Да. Отворил прозореца, това ми го казва една студентка. Отворил прозореца и казал, ако ми пишеш двойка, пърнем се долу и целият свят ще научи, защо съм се хвърлил. И тя, не, не, той, не се хвърли. И той какъв християнин е, че ще застава там да се хвърли? Еми, какво да ги прави? Един приятел ми каза, че в българска филология учат Библия. И даже ми цитира стихове. Сега, филологиите и философиите учат Библията, но едните я учат като литература, а другите като философия. Философия. Философията учат. Ама не като вяра. Това е вярно. Добре. Бог да ви го и сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С родовете ни. Слава на Бога. С църквата му на това място. Амин. Град София. Амин. Цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Благодарим на Бога.